новото видео. Днеска ще играем Brawl Stars. Добре, тук играх с Джай Йонг. Така и се казваше, само да видя. Където Джай Йонг са? Ето го. Добре, днеска ще направя на Реричи. Тук нещо бъгна. Добре. Днеска ще игра с Джуджи. Такива нещо. Добре, това е дроп. Ариара. 25. Аз сложа тетоски на Стар Патрол Джуджи. То му се падна от някакъв дроп, който беше в сезона на Стар Патрол. Не знам забрах как се казваше, но ми се падна. Коло трико или пранк, добре. Тук малко чакай да си хвърля. Сега ще вляза в водата, за да може да ги забавя. Ето пък малко кринчима. Добре, забави ги. И сега... Добре, виж един код. А то стреля за нищо. Тук, преця. Аз ще гледам... Ето... тук победих. Първия рунд. То пък коси тук. Искаме това гаджет и... Бум! Искаме това. Пак умре. Тук напред... добре, той е с... Ето и тук напред трънк. Айде, тук победих, добре. Първи рунд победих. Не го победих, но победих. Колко бих... Опади още един... Винсток танко беше. Нишкът нам друг. 200. Може да взема Brawl Pass награда. Kill drop. Кошан. Епик. Добре, епик е. 200 и 100. Добре, сега... С кой да игра... Да играя с Ив. Отново време не съм играл с нея. Тут има само един гаджет. Така че... Да играя на... не на Баунти, ми на Трил. 12. Пишем тук. Добре, така са слаби. Там между другото разбрах, че може да върви по вода. Не съм разбрал, се ме тества и сега ще го покажа. Ето тя може да върви по вода. Което е супер яко. Защото ако, например, някой като Едгар и Ив е във вода, той не може да умре. Което е много яко. Тук имаме и то интересен пин. И пак на това интернет. Сега ще убия Франка. Така. Как му се разминах. Искаме и този гаджет. Който купре. То отива в мене. Какво е от мене? Не разбрах нищо. Зато вече с два удара ги убивам. Пускаме и 50 гаджета. Вече хилва. Нали? Май хилва. Я да видя, да, хилва ги. Това не е много интересно, защото ги хилва не би, примерно, демидж. После като ги хил не излиза и би демидж. Много неинтересно. Само чика. Добре. И тук спечелих 6 кила. Добре. Обаче може да има 100 кредита.
Давай за какво ще? Ама да сам ги събирам. Добре, взимам ги. И Санджи, колко ми е 244 джема. Тоест колко ми трябва? Трябва ми 11 хеви. След така ще играя с Мистер Пи. Има Мистер Флай, който е малко грозен скин. Ще играя с Агент Пи. Той ми излиза яка. Добре. 12 от 12. Оска са много слаби. Малеко са слаби. Не знам, че на този пинка няма изобщо, като този скин съм си го сложил. Но се там. Аз много пинове не ползвам, защото са малко тъпи. То преди в старата Brawl Stars е нямало пинове, което е било яко. Пускаме такова. Бе, спайка руби. Пускаме този пин, който е як. На колото иде. Иска да даде пари за нищо. Тук няма ли някъде? Ето. Намерих я. Така убих я. 10 джема имам вече. Пин. Така. Още един трябва. Добре. И тук спечелих. Така, изпълних си квеста. Епик. Кога ще имам? Пин. Така, добре, хора, надявам се да ви харесало видеото. Ако е така, се абонирайте за канала и го харесайте. И